Никой ли ще правиш, ще ти правиш? Аз клип пусна. Айде, папи! Това е голяма човек. Лобушките каракури. Мазят са парлаци. Пак им напукахте муцуните. Хайде, хайде. Ето, ето. Да, фърля ги навътре. Една по една. През шаваро. Върви с гъбе платформата, те ще такова. Ако тук има една, вземи тая малката. Мазни тупарлаци. Ето така всички спортни риболовци трябва да постъпват с уловената риба.